Салама паги, апа кабар. Добро утро на Бахаса. И как сте? И може да отговорите... Кабар байк. Или байк байк. Спряхме да си взема едно кафе. Много хубаво кафенци правят ето в това заведение. И вижте, само 9 часа е, а вече заведението е пълно. За съжаление само не мога да ви покажа оризовите полета, колко са красиви, защото сега са ги... реколтата е събрана и в момента са ето тези води. Така го подготвят, за да може да засеят новите стръкчета. Ето тук още. И пак е много готино. Много ми харесва. Дори и в този си по-калния вид. Много натурално и естествено. Днес сме тръгнали на лов отново за имоти. И в частност за парцели. Защо ли? Сега ще попитате. Добър въпрос. Добър. Ами, защото, честно казвам, виждам огромен потенциал в имотите. От около един месец тук в Бали поотпуснаха малко мерките с Ронито, отвориха границите и буквално се напълни с туристи. Страшно много хора има навсякъде. Буквално навсякъде. Където и да отидем, всичко е заето, всичко е пълно. И смятам, че това е перфектен, удачен момент да се инвестира в имоти тук. Защото съм убеден, че сега ще има дори и повече туристи, отколкото преди Ронито. Защото 2 години на локдауни, стоене в къщи, хората пошторяха. Буквално луднахме. И тъкмо малко започнаха да се поотпускат мерките военния конфликт. И сега пък хората си стоят вкъщи, защото няма какво друго да правят. Един вид света все едно е спрял да съществува. Само негативизъм навсякъде. И хората буквално вече ще скъсат синчера. Не издържат. И затова смятам, че сега ще пътуват много повече. Хората искат да се махнат малко, за да могат да си поотпочинат. Да могат да се съвземат от това нещо. Мръзне им само да се говори за сколко се е вдигнал бензина, сколко се е вдигнал олиото, туалетната хартия. Хората искат малко да се поразходят покрай водопади, да се опънат на шезлонга на някой плаж, на някой готин басейн. Ей, голям смях там става, голямо нещо. Голямо смях. Еми ето, аз ви казах. Хората поудяха вече, искат малко да се позабавляват. И затова съм набелязал 2 парцела днес, където ще отидем да ги погледнем. Вила Амби, която подсигурих. Ще започваме строителството юни месец. Почти ни остана време. До сега правихме всичките проекти. Днес трябва да разпиша строителния договор. Така че само след няколко седмици вече започваме да разчистваме парцела и ще ви покажа от самото начало целия процес. Но реших да взема още един парцел, на който парцел евентуално да построя 1 или 2 евентуално вилички с 1 спалня. По-малки вилички с басейнче, напълно достатъчно е с 1 спалня. И днес ще гледаме точно такива парцели. А след това, ако остане време, можем отидем да погледнем едни отворени маймунки. И ни гадни макаци. Ми гадни са си макаците. Отвратителни са. Знаете ли колко са нахални? И много агресивни. Брутално агресивни са. Ама ще гледаме да не ги ядосваме прекалено много. Чай да им пусна с кафенцето ми. А! Много бързо днес. Това голям смях там, голямо нещо. Дали са на кафе? Да не са на арак? Арак тук има тяхната местна алкохолна напитка, която се правеше от някакви плодове. Беше, ама сега ще ви изложа. И много
така интересна на вкус. Мен лично ме хареса. Като нашето вино, може би. Ай, самятаме. Хей, банда, ако ви харесват видеята, може да подкрепите развитието на канала, като ползвате линковете в описанието или ако станете част от моя клуб. Така ще се присъедините към други будни и предприемчиви хора и ще имате ексклузивен достъп до видеята на моя сайт, големи отстъпки от всичките ми продукти, възможност за бъдещо партньорство в новите ми инвестиционни проекти, ще имате директен достъп до мен в Discord сървъра ми, както и възможността да отседнете напълно безплатно за 4 нощувки в вилата ми в Бали. Това кафенце е много добро. Обаче Google Maps-а няма равен. Представете ли се на времето какво нещо е било? Аз дори се спомням преди 5 години, когато търсихме различни водопади и храмове тук. Как спирахме на всеки светофар и кръстовище да ги питаме Sorry, where is it? И така нататък. Дават ти локация, някакъв парцел в Мачо Пикчо от Сервичака, може да е в нищото. И ви казва, даже женичката ви казва, зави наляво, зави надясно. Технологиите е страшна работа. Пристигнахме. Онова е парцелчето. След тази бялата хубавата къща. Лофт Еванла. Лофт Еванла се казва. Ще разгледаме и нея. Айде да видим какво се предлага. Чакай да изчакаме. Таткото с двете деца на моторчето. Може и с по 3-4 деца сме виждали. Маха. Стегнати с екипчетата, отиват на училище. Екипировката им много е изпипана. Виж вход. Масивна история. Този път Бандюги е магистрален за Бали. Вижте колко е широк. Почти можем да се разменим две коли. Защото условието ми е задължително да има достъп с автомобил. В Бали 95% от хората използват моторчета. Ето, навсякъде. Всеки е с моторче. И техните улички са супер тесни. И голяма част от улиците им са само за моторчета. Толкова е тясна, че може моторче да влезе. Даже някъде, като влизаш с моторчето, трябва да си прибереш лактите, за да не си ги ожулиш. И въпреки това, че изрично съм казал, че търся с Good Car Access, вчера и миналия ден направо ми разказаха играта. Влизаме по един такъв път и той започва да се стеснява. И се стеснява. И в един момент става може би около 2 метра с две високи бетонни стени от ляво и от дясно, където евентуално може и да влезна с рокито, ако си прибера огледалата. И то е под въпрос, не съм много сигурен. И те, пичовете, да, ще минеш, вика, ще минеш, ей там е парцел, няма проблем. Ще мина обаче, не, мерси. Thanks, but no thanks. Аз дори и да мина, не мога да си представя всеки ден да трябва да минавам по този път или пък гостите, евентуално, които ще отсядат в тази вила, да се мъчат с такъв достъп. И което е най-интересното обаче, което ме накара много да се замисля за инвестициите ми в имоти. Знаете ли? Хорих на невероятни парцели. Като ви казвам невероятни, е точно такива парцели, където трябва да драпате, за да стигнете до тях. Някакви тесни пътчета, оставяте колата тук, после само с мотор. Качвам се на някакво мотор, че отзад ме возят. Стигате после пък до някакво място, където минавате през дворът и къщата на местните. Виждате ги там как си галят петлите и си ги подготвят за битка, нали? И в един момент излизате на парцела. И той няма, нищо няма, смисъл няма никаква панорама, има примерно към 50 змии, 3 варана, може и 4 крокодила. И точно този парцел има няколко вилички, сравнително по-нови вилички, които се отдават под наем. И са пълни. И аз си викам, ако тези вили са заети, какво да говорим тогава, нали, ако се намери едно наистина хубаво парцелче, на хубава локация, с хубав достъп. И затова си казах, Румба, не знам, брат, продавай крипто, продавай си бъбреци, трябва да намерим обаче пари и ще купим още един парцел. Шеф, айде да го видим този парцел, как е.
Тук са няколко вили обаче. Аз след това ще се опитам да се мушна, да видя вътре за какво става въпрос. Това е парцела и е, мисля, че 30 метра на 50 метра. 1500 квадрата, което по стандартите на Бали е много голям парцел. И аз се търся нещо значително по-малко. Аз се търсех нещо, което е 200-300 квадрата за една виличка. 200 квадрата са ми напълно достатъчни да се направя една вила, да кажем, около 60 квадратни метра, с една спалня, с един хубав басейн. Евентуално може да се мине на 4-500 квадрата за две вилички. Само че собствениците казаха, че могат да го разделим. Примерно от бялата къща 15 метра, ето до тук, и навътре, да кажем, още 15-20 метра, мога да си отрежем едно такова парченце. О, съседа ни. Какво става, бе, сладурче? Какво става, бе? А? Уйте, за страх ли те? Страх те. Добре. Достъпът е супер. Много комуникативно място, защото се намираме много близко до центъра на Убуд, което е добре. Парцелчето е с много хубава форма. Ало. И ми харесва това, че има голямо лице на пътя. Единственото нещо, което може като минус да го отчетем, е, че няма панорама. Къщите трябва да бъдат ориентирани на там. И гледката всъщност ще бъде покривчетата на тези вилички, които са много симпатични, типично балийски са. Тук е райончето е хубаво, поддържано е, с, виждате покривчетата с, това, което се нарича аланг-аланг. Виждате с тези декорации, орнаменти отгоре, колко е интересно. И смятам, че е плюс, че има такъв имот. Реално аз мога да му използвам тази цялата стена, първо като ограда, второ дори мога да долепя къщата, защото се оказа, че тук в Бали няма отстояние, не като в България. Мога да си лепна сградата буквално на границата на имота. И аз мога да я ползвам тази стена. Да. А, излезе таткото. Hello! Вече се познаваме тук с комшиите. И още един плюс, знаете ли? Ето там, където се виждат високите дървета, зад тях се намира 4 сезона хотелът. 4 сезона Убуд в Бали. Невероятен хотел. Наскоро ви пусках във Facebook видеа, там може да ги гледате. Даже ще ви пусна в описанието линкове за видеата, които пуснах във Facebook, да добиете представа за какъв резорт става въпрос. И това е голям плюс. Представете ли си да въпитат къде живеете и вие да кажете ми до 4 сезона Убуд Бали. Супер! Айде да видим. Сега ще пробваме къщата, между другото, да се вмъкнем, да надникнем вътре и после ще отидем да видим другия парцел. What is the price? So it is short term or long term? It's depend you want the long term. We have a special price for you. Okay, yeah. What is the short term per night? Per night is around 1.8. 1.5 million. Yes, 1.5. IDR. Yes. This is 1 million. It's even around 100 and something dollars or? I don't know. In rupiah per month, okay. Is 25 million. 25. Yes. И много съм се запалил да направя къщите в ориенталски стил. Малко ориента. Нещо подобно си го представете. Отвън първо къщите са бели. Бели или да кажем леко кафеникави, естествени такива цветове. Като почвата, например, с груба мазилка
отвън, на един етаж, с подобна растителност, виж, може и малко кактуси, стои много свежарско някакси това озеленяване на фона на бялата стена на къщата. И едно светло басейнче, с светло син камък или пък даже направо и цялото басейнче с някаква бяла мазилка да се направи. И с някакви сламени навещчета. Супер! И с възможно най-малко мебели. Всичкото ще бъде изидано. Много ориенталски. Поне така си го представим. Айде да ходим да видим другия парцел. Ето като цъкаме на стадиончето с Дани. С баличтата, футбол. Какво става тук? Пак има някаква церемония или нещо на училището. Шефче. Тук няма да стане работа май с паркирането. Я, тук. А, ей го, батко. А, той е тук някакъв... някакъв ход. Не става. Еми, трябва банда да отидем набързо да се пострижем. И тук се намира салончето, обаче в центъра на Убуд. Виждате за какво става въпрос. А, сетих се за още един плюс за всички мъже да посетят Бали. Знаете ли какъв е дрес-кода на жените тук? Дрес-кода е клинове 90%, останалите 10% са някакви къси шортички и нагоре са потничета без сутиени. Тук в Бали жените не носят сутиени. Ето обаче аз ще паркирам. Така, малко off-topic. И я дадем сега, можем ли да се бутнем? Е, ще стане работата. Да е Hatsu for the win. Е, това е. Малката количка. Оп. И това любимия ми цвят на вази. Ще вземем такава ваза за нашата вила. Ай, отидем, шефе, да се пострижим, че аз затова съм днеска с шапка, защото работата не е много за гледане. И после ще отидем да видим пък другия парцел. Тъй. Никой няма да излиза. Мой ред е вече. Тука не сте ли нахален да се бутнете? Никой няма да ви пусне. Няма значение с кола ли сте, пеша ли сте. Ще ви минат отгоре. Ма така е. Вече сме свикнали. И ние им се дразним. Много. Само от време на време малко. А? Какво ще кажете за новата им прическа? А? Нищо не казвате. Мълчите. Ставам ли още? А, по 10-то балната? Колко ми давате? Който ми даде под 10, от 9 надолу, значи е хейтър. И коментара му ще бъде изтрит. Айде сега да видим. Не можах да си купя дрехи. Не остана време. Купихме си книги, тетриси за децата. Не тетриси, бе. Пъзели. Обаче дрехи няма. Карай. Храна за ума да има. Тялото майната му. И голи ще ходим, ако трябва. Тук сме в момента на централната улица на Убуд. Най-централната им улица. И се жегичка. Колко показва, я да видим. Ох, 40 градуса. Не, той не е 40 градуса, защото когато се е напекла, 35 градуса общо взето е през деня. И в момента сме в хладния сезон. Всъщност това е сухия сезон. От, да кажем, юни, юли, август, това им се води сухия сезон. Това е българското лято, който обаче е сух сезон, всъщност е по-хладния. Wet season, който е влажния им сезон и да кажем е октомври, ноември, декември, януари, февруари. Тогава има много повече дъждове, обаче е и много по-горещо. Сега вечерта е прохладничко, докато иначе през другия влажния сезон и вечерта да излезете си вълъха горещия спарения въздух.
Леко скоя задачите тук. А, вчера подпряхме с огледалото един моторджия. Леко му го наместихме, защото видях, че не вижда много добре. И леко му го наместихме да му направим услуга. Тръгвате да изпреварвате някое моторче, то не ви прави път. Кара централно. И кара с 15-20 км в час и се разглежда или пък се цъка на телефона. Кара моторчето, се цъка на телефона и в един момент решавате да го изпреварите. Насреща ви идва кола и 30 моторчета. И вие го изпреварвате, обаче докато го изпреварвате, отясно пък ви изпреварва друго моторче. И той няма вече място къде да се пребере, защото насреща идват колите. И няма накъде. Вие трябва да го пазите и десния, трябва да пазите и левия. И така леко му правихме огледалото на левия. И това е нормалното шофиране тук. Ето сега, примерно, ако бях балиец, щях да мина директно през тротуара. Но няма да го направим. Сега ще си чакаме тук след автобуса. И след 5 минути някъде сме на парцела. Горе-долу. А тази улица, която води към парцела, тук има много майстори, най-различни. Има страхотни маси, дървени, масивни. Има различни статуи, сме забелязвали. Много интересни неща има тук. Шефе, ще оцелим ли къде да свием? Търси сините бурички. Дясно. Сините бурички. Сега ще видите едни сини готини бурички, статуйки. Е, виж като нашата кола, розова. Бомбонеста. Гледай, съдърска работа. Жена ли я кара? Нищо не се вижда. Има препятствие, вика Google Maps-а. Мацката, има препятствие напред. Ми не го виждам това препятствие, но може би са го разчистили. Препятствието. Ето осветителни тела, ако искате тук. Плетени, всичко натурално. Още малко и сме надясно. Много е добър района тук, защото сме само на 5 минутки от центъра отново на Убуд. Което е супер. Всичко, що е до 10 минутки от центъра на Убуд, за мен е много добра локация. Остава вече самия парцел да видим. Така. Шефе, за сега достъпът е много добър. Виж какъв хубав асфалтов път. Готин храм. А, виж, футболно игрище тук. Павенца, широк път. Добре. Кое е това нещо тук? Камандао Убуд. Това е някакъв хотел. Камандао. Изглежда много добре. Направо сме. След 600 метра пристигаме. Вайсрой. Вали. А! Вайсрой. Това е хотел Вайсрой. Вайсрой е много луксозен хотел в Бали. Ето го. Ага, ние се намираме точно до Вайсрой. So far, so good. Стискайте палци. Е, това ми е любимата панорама. Ето. Оризищата с палмичките на края. Ето го Вайсрой надясно. Вайсрой. Еха. А ние сме направо, тук вече свършва асфалтовия път, но това е, не е лош път. Тук е бетонче, там е черен, обаче пък е равничък. Много добре изглежда работата. Ето това е парцелчето. 500 квадрата. Точно тук, от тези
оризища до другите. Може да ги видите. Където е необработваемата зона и навътре някъде до, може би, до стълбата. И тук може да се раздели на половина, да се направят две вилички, които да гледат, ще бъдат отворени отпред, да гледат към оризищата. И знаете ли, този район ни е познат. Ние сме гледали тук и други неща. И точно ето там отпред е Маунт Агунг, вулкана Агунг. И се вижда брутално яко. Само, че в момента е облачно и са го скрили. Ние сме го виждали в пълната му прелест, направо сюрреалистично. Значи тук при ясно време ще виждате оризищата и вулкана Агунг, който е супер висок и заострен. Много, много готино. Достъп е окей. Този път не е перфектен, но за Бали това си е един добър достъп. Може с кола да се дойде. Супер панорама. Много яко. Виждам ги тук двете вилички. Само тия кучета. Някакъв кучкарник ли е това? Трябва да ги разкараме някак си, шефе. Добре. Много добре. До тук. Айде да ходим да гледаме маймуните в момента. Взимаме децата да ходим да гледаме маймуните. И се прибираме. Днес сме в Monkey Forest. Само, че в другата Monkey Forest, която не е толкова популярната, не е в центъра на Обут, а една по-далече. Тук дърветата са huge, огромни. Много интересно е, че едно като петно има само, т.е. тази гора с този тип широколистни дървета. Всичко останало са по-ниски палми и тук изведнъж са тези огромните дървета. Ето го пазителя на портите. Only don't tap, yeah? Ах, че си тежък, ама. Just don't tap, yeah? No, don't bite. Баш с дупето ли срещу мене? You not bend down. You bend down. Айде, слезай. You bend down, bend down. Ах, чумо. Оскува. Hey, you want on your foot, on your leg? Да не ми бръкнем джоба. Yeah, only don't tap, you don't bite. Friendly. Так му си помислих, че ще ми бръкне в джоба, че ми изкарал тук ключа за колата и другата камера.
Там да е толкова за днес. Отидохме да видим маймунките в Monkey Forest. Какво стана? От маймунките се метнахме там на изкуствени езера, на водопари. Хапнахме и приключвам за толкова. Ще се видим само след 7 дни. Чао!